Първо поздравявам абсолютно всички продължаващи градове български, които кандидатстват за културна столица на Европа. Това оказа се, че това са ми любимите градове. Но естествено, Пловдив ми е най-на сърце. Защо? Ами първо, защото от изброените той е най-големия, един от най-старите. И мое лично мнение е, че Пловдив трябва да е столица на България, а не София. С Пловдив ме свързват изключително много спомени. Ако разкаже един, той няма да е достатъчен. Но един от най-хубавите ми спомени, това е снимките на два филма. Това е "След края на света" и "Пътуване към Йерусалим", и двата са на режисьор Иван Мичев. Снимаше се в Стария град. Защо са ми любими? Защото за мен Балканите, не само България, не само Пловдив, а Балканите са концентрирани в това малко място, наречено Стария град. Там живеят българи, арменци, гърци, цигани, всякакви живеят там. Просто това е едно прекрасно място, което има дух. Всички много добре знаем, че ако няма дух едно място, то не струва. Така че ако трябва Пловдив да стане европейска столица на културата 2019, то това е истинската причина. Просто Пловдив е града с най-голям дух.